Здравейте! В днешното видео ще представим един от най-разпознаваемите и най-използвани риболовни възли, а именно възелът на рибаря. И така, нека да започваме. Ще ни е необходимо влакно и кука, като в случая аз ще използвам по-голям вирбел и по-дебел конец, за да може да се вижда по-добре. Започваме, като в едната ръка държим куката, а в другата влакното. Прекарваме края на влакното през ухото на куката и връщаме в обратна посока към основната линия. Можем да улесним процеса, като прекараме един от пръстите си ето по този начин. След това започваме да навиваме края на влакното 6-7 пъти около основната линия. Ето по този начин. След като навием достатъчно брой пъти, следва да прекараме края на линията през получилото се ухо между пръста и куката. След това се подготвяме за затягане на възела, като преди това навлажним самото влакно, за да избегнем триене и повреда на самото влакно. Започваме затягане, като се уверим, че се получава възел и след това затегнем здраво. Възелът трябва да изглежда по ето този начин, като следва да премахнем излишното влакно. След премахването на излишното влакно, възелът трябва да изглежда по ето този начин. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако ви е било полезно, може да се абонирате за канала, за да го подкрепите.